Здравейте, аз съм MMG 111, тук до мен е TGMBG. Абонирайте се за него. Да, ще има линк. Към описанието. Играем чат с кучето. Както виждате, аз се казвам Мочко и ще питам. Вие ми пишете в коментарите какви клипове да гледам. Какви клипове, на кои игри искате да снимам? Много бавно пишеш. Много си готи. Ще позирам за малко. Спряне клипове. И тук имахме технически проблеми. Сега ще играем. Написахме много си готини. Сега ще му напишем. Да знаете, малко бавно пишеш. Пиши на английски. Аз го ползвам като и кратко. Аре, стига, бе. Кучето изведнъж скача Засилва се и започва да лиже Мочко по лицето. Ти си по-серко. Нали? Да. Естествено. Бебе. Естествено. Кучето. Това е за този клип. Пишете в коментарите, абонирайте се, моля ви. Айде, чао. Абонирайте се за мене най-вече. TGMBG. Само за мене.